Добър вечер, уважаеми зрители! На 5 юни вие сте с новините на кабелна и интернет телевизия Средногорие Медиа. На 1 юни читалище Хаджи Ненчо Палавеев в Копривщица с финансовата подкрепа на общината организира празник за малките жители на града. Денят бе изпълнен с много музика, поезия и забавни игри. Децата на Копривщица, подготвени от своите учители от детска градина Иван Пиявекилова и средно училище Любен Каравелов, изявиха своите таланти на лятната сцена във Възрожденския град. Събитието откри артистичният секретар на читалището Димитър Кунчев. Той поздрави децата, учителите и близките им с Международния ден на детето. След празничната програма децата се забавляваха с състезателни игри, в които се включи и публиката от пораснали деца. Всички деца получиха подаръци, знамето на родната България. За тях и всички присъстващи бе подготвена вкусна почерпка в младежката сладкарница, където празникът продължи с много настроение и забавления за малки и големи. В късния следобед за децата бе предоставена възможността да се потопят в приказния свят на филмовото изкуство. По случай Международния ден на детето 1 юни, родничните дружества в Челопеч и Крумовград зарадваха най-малките с подаръци. За втора година компанията разшири обхвата си и поднесе подаръци на всички детски градини в района на Средногорието и на Крумовград. Осигурените подаръци са дървени монтесори и играчки, насочени към развитието на малчуганите. Всички са съобразени с възрастта на децата в детските градини. Служители от отделите връзки с обществеността и комуникации раздадоха изненадите във всички детски градини и техните филиали в 7-те общини в Средногорието, както и в община Крумовград и населените места към нея. С песни, танци и добро настроение децата поздравиха гостите от рододобивните предприятия. Техните преподаватели благодариха за жеста и за това, че за поредна година компанията не е пропуснала да направи щастливи най-малките жители в Средногорието и Крумовград. На 1 юни ученическият духов оркестър към Средно училище Любен Каравелов в град Копривщица взе участие в 6-я национален преглед на ученическите духови, фанфарни и мажоретни състави в град Свищов. Целта на събитието е запазване на богатите традиции на оркестрите и съставите и творческата им изява. Прегледът се провежда на всеки 2 години в община Свищов по идея на общината и средно училище Димитър Благоев. В него взеха участие над 600 участници от цялата страна. Припомняме, че оркестърът на училището в Копривщица е създаден през 1933 година на миналия век. След дълга пауза, по инициатива на директора на училището Бойка Дилгярова и маестро Добрин Иванов, оркестърът се възражда отново. Участва в множество международни и национални състезания и фестивали, където печели множество награди. За своето участие в националния преглед на оркестъра е присъдена грамота от кмета на община Свищов доктор Генчо Генчев. На официална церемония вътрешният министър, заедно с главния секретар на МВР и директора на Главна дирекция Национална полиция, връчиха ключовете на 86 автомобила за нуждите на пътна полиция в страната, 4 от които получи областна дирекция на МВР София. Това са първите от общо 462 моторни превозни средства, които са осигурени със средства от фонд Пътна безопасност. От тях 35 са високоскоростни, 200 са леки автомобили, а 227 високопроходими. В автомобилите, които са на територията на столицата, реално се въвеждат и посттерминали, преминали през тестова среда. Това ще позволи на място нарушителят да плати наложената глоба по банков път. От 13 юли още 300 такива устройства ще бъдат въведени и в автомобилите на пътна полиция в страната. Предстои оборудването на автомобилите с такива устройства и в районно управление Пирдоп. Министър Стоянов коментира, че в резултат на предприетите и прилагани комплексни мерки намалява пътния травматизъм и се повишава събираемостта на глобите. Той пожела на колегите си безаварийно шофиране.
Утре времето ще бъде с променлива облачност. Ще има превалявания, придружени с гърмотевици, но ще са на по-малко места и с по-малка интензивност. Вятърът временно ще е северозападен и дневните температури слабо ще се понижат. Минималните ще бъдат около 14 градуса, а максималните около 26 градуса. Това бяха новините за днес. От мен спокойна вечер.